Здравейте хора, аз съм Логаров и съм тук с още една история, както винаги. Уау, уау, още една история, както винаги ли каза? Да, точно така. Здравейте и добре дошли. Между другото искам само да кажа, че отскоро време си оправих интернета и най-сетне имам адекватна скорост на качване, което значи, че мога да правя това, което искам да правя от наистина много време, а именно да стримвам. За сега ще стримвам в Twitch, така че ако това е вашето нещо, може да ме последвате. Линкът е долу в описанието и мога да ви гарантирам, че може да очаквате доста готин контент. Геймари! Така, нека не преминаваме към самата история. Леле, колко ми е странно да разказвам истории, наистина от доста време не съм го правил. Последните няколко доста ви харесаха, особено последната, която беше ексклюзивно с Facecam. Реших и тази да направя с Facecam, понеже както виждате няма често истории, най-вероятно ще ги правя така. Та историята, пичове, се случи около преди 2 седмици. Аз се бях разбрал да се видя с една приятелка, с която не се бяхме виждали от наистина доста време и леко така вече бяхме започнали просто да си липсваме. Оговорихме се, оправих се и тръгнах натам. По пътя реших да спра обаче да хапна един дюнер, тъй като не бях ял нищо, а и не бях ял дюнери от доста време. Буквално започнах да сънувам, започнах така да си представям този дюнер. О да, той щеше да бъде голям, той щеше да бъде с малко люто и щях специално да кажа на дюнерджията да ми сложи повече луг в дюнера. О да, бейби. Защото един истински мъж хора не се притеснява да яде дюнер с лук, особено дюнер с повече лук, преди да се види с момиче. Разбира се, няма да е лошо след това да си вземе и дъвки, но това вече са някакви екстри. Е, аз разбира се, щях да го направя. Не, че имах някакви задни мисли да заграждам или нещо, обаче човек никога не знае дали ще му се допие бира. Една бира, две бири, три бири и новите идеи идват. Опа. Това беше сега хора, че съм играч, играч съм, но за жалост сам в видео игрите. Докато приближавах дюнер джиницата, най-отзад имаше 3 момчета и бяха малко по-малки, на около 12-13 може би. Едното от тях се обърна и ми погледна странно, сякаш беше някакво: чакай, тебе май те познавам от някъде. Обаче в този момент се обърна и аз просто продължих напред. След около още 15 секунди те започнаха да се шепнат нещо, докато едното от тях не беше: извинявай, ти ли си Лагадов? Аз казах: да, здравейте, какво става, пичове, как е? Поговорих се около 30 секунди с тях, те поискаха да се снимаме, аз се снимах с едното от тях, снимах с второто момче и докато се снимах с третия пич, чух някой да вика нещо, което определено беше насочено към мене. Увиковете бяха: Лагадов гейминг, кринч ютубър, измислени истории. Обърнах се да видя кой го вика и пича, който го викаше, просто в този момент се обърна на другата страна и нещо се подхилкваше. Аз казах: извинявай, пич, какво каза? Смисъл, наистина беше ми интересно да видя какво ще ми каже, не че съм го казал с някакъв лош тон или нещо. Извинявай, каза ли нещо, нали? Здравей, какво става, братле? Нещо такова му казах. Той се обърна и ме погледна супер лошо. Ама наистина много лошо. Това в момента не беше репрезентация как той ме гледаше, просто аз не мога да гледам лошо, но той се обърна, гледаше ме лошо и просто аз го питах: какво става, пич? Мисля, че ме извика нещо, но не спях да те чуя, здравей. И в този момент пича беше: и какво беше, ме биеш ли? И аз бях някакво: уау, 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 чакай, братле, кой говори за бой? Просто те питах дали ми казваш нещо, защото те чух, че ми каза името и просто ми стана интересно. Кой говори за бой, по дяволите? Пича беше някакво: не ми говори толкова лошо, бе. И аз казах: пич, просто искам да си изям дюнера, окей, мога ли да продължа да правя това нещо? Не съм казал, че искам да се бием, така че да. Пича събра вежди още повече, започна да ме гледа още по-лошо и казва: нали си много силен в видеоигрите, баре да се биеме тук да видим дали имаш толкова много умения и скилове. И аз бях някакво: да, игра доста игри и в някой съм доста силен. Но в никакъв случай не съм привърженик на уличния бой. Че даже като се замисля, Mortal Kombat не съм играл толкова. Има ли там мап пред дюнер джиницата? Не знам, сигурно тези бруталните атаки щяха да са просто как героят взима месото с дюнера и започва да се бие с него и накрая пробожда опонента си и фактически го слага там и той почва да се върти на това. Знам, че имаш някакви такива специални атаки. Доста готи не играе, но наистина не съм играл. А относно боят в истинския живот, би го оценил с 0 от 10, но стига толкова за това. Пича продължи да ме гледа лошо, истината е, че аз малко се притесних. Наистина не исках да се занимавам с такива прости в момента, вече закъснявах и исках всичко това нещо да приключи. Минах още 5 секунди, той още ме гледаше лошо, докато някакъв негов приятел просто седеше отстрани и се смееше. Честно казано, този пич, който се хилиш отстрани, малко му успокояваше, но в този момент нещо, което най-много му успокои, беше дюнерджията. Той просто е така се надвеси над плота и каза: ей, момчета, моля ви, не искам никакви проблеми тук, не искам да се биете тук, искам си стиснете ръцете като приятели и просто да се усмихнете. Не искам такива простоти и бойща, особено пред моята дюнер джиница. Пича се обърна
На клечка заборе по два фалафела и ни каза, елате и вземете тези две фалафелчета. Хъпнете ги и си стиснете ръцете. Не знам кога за последно се бях чувствал толкова спокоен наистина. Единственото нещо, което оставаше да каже този пич е просто стиснете си ръцете, погледнете се в очите и кажете, извинявай ми от другарче, повече няма да правя така. Да, така ни казаха в детската градина да правим, когато бяхме направили нещо или се карахме, винаги ни караха да повтаряме това нещо в детската градина. Аз взех фалафела, пича също взех фалафела, погледаме и започна да се хили истерично. Да, точно пича, който се кълне си, че иска да се бием, започна да се хили като ненормален, дойде към мен и ми каза, е, пава гадката, е, брат, дай 5! И аз бях някакво, добре, чакай, дарах му 5, е така, с лакът, защото просто държах дюнера в едната ръка, а в другата ръка държах фалафела. Наистина цялото изражение и цялото излъчване на този пич се промени просто за броени секунди. Обаче се промени коренно различно от наистина много намръщен и натягащ пич към супер позитивния готин пичага, който нали дойде към мене, едва ли не още малко щеше да ме гушне. Какво става, лагатка? Исках просто да видя как ще реагираш, братле. И аз просто седя и така и съм... Добре, моля те, не прави друг път така, наистина си помислих, че имаш някакви много лоши намерения към мене, братле. Окей, смисъл, не ти се сърда, обаче, моля те, просто не го прави това и той. Давай, брат, давай, знам, брат, просто е така много шачури, че те видях, преди доста ти гледах старите поредици на Need for Speed Underground 2 и да ти кажа, ако направиш поредица на Need for Speed Underground 1, наистина много ще я гледам, сега не те гледам толкова, обаче след работа от време на време си пускам да си релаксирам с твоите видеа, когато съм малко по-напрегнат. И аз бях, о, ми, това е много хубаво, не знам дали ще има скоро на Underground 1, но все някога ще има. Пича също ме пита кога ще има митове и легенди, защото просто всеки един човек ме пита кога ще има митове и легенди. И също така, кога ще има още една история. В този момент аз просто му казах, не съм сигурен, че мога да ти отговоря точно кога ще имат тези видеа, но определено скоро ще има история, а това по-рано, което го извика за измислените истории и затова се шегуваше, нали? Той каза, спокое, лагатка. И аз му казах, окей, братле, пусни към банката в Лагадов, гледай другата история и другия път, дори да се базикаш, не мисля, че ще извикаш измислени истории. Той в този момент беше просто някаква, авей, човек, чакай малко. Просто си извади телефона за около 25-30 секунди, отвори YouTube, отвори моя профил и просто ми показа, че е абониран към двата канала, но подчерта, че специално за този тук Лагадов е пуснал към банката. И аз ще ви посъветвам и помоля да направите същото, ако вече не сте го направили, тъй като няма толкова често видео в този канал, макар че искам това да се промени. Но в случай, че кача видео и YouTube реши да не ви покаже видеото, ако сте пуснали към банката, най-вероятно ще го видите. Благодаря! И двамата се засмяхме, поговорихме се още около една минута, аз вече наистина му казах, че трябва да тръгвам, защото бързах, пича тръгна на другата страна. Трите момчета, с които се снимах преди това, просто гледаха през цялото време. И едното ми каза, леле Лагаров, по едно време си помислих, че това е някакъв хейтър и направо така се издразних. Хейтър ли беше? И аз казах, не, пича просто има странно чувство за хумор, айде момчета, чави от мене. Поговорих си около 20 секунди с тях и казах, хайде момчета, трябва наистина да тръгвам вече. В крайна сметка не закъснях, даже успях да си взема дъвки и бях в много добро настроение. Не знам дали това беше, защото не ме набиха, а бях почти сигурен, че нещо такова ще стане. Но мисля, че истината е, че бях толкова добро настроение, защото наистина пича ми сложи повече лук в дюнера и бях много щастлив заради този факт. Просто много обичаме и така лук хора, значи не мога просто. А вие с какво обичате дюнера си, а? Ядете ли го с люто? Я кажете, аз много го обичам с люто, ама хора да ви кажа, има един вид дюнер джиници, които като им кажеш малко люто, те просто ти слагат две огромни такива супени лъжици от тази лютата смес и това нещо буквално не може да се яде. А пък ако сте толкова голям и тегъв човек и се опитате да го издете и да преборите този дюнер, със сигурност после няма да си усещате просто половината, че не. А още по-тегавата част идва след това, но какво да се прави? Видях се с приятелката ми, не гадже, просто позната. Тя пи кафе, аз пих чайче както винаги. И като цяло беше доста чил. Както мисля, че се получи и тази история. Ако и вие мислите така, може да оставите един палец нагоре и да ме подкрепите като, примерно, ако гледате геймплей, ме последвате в Twitch, използвате моите промокодове в OzonBG и DesktopBG, които са долу в описанието.
И като цяло това е, пичове. Не знам кога ще има друга история, може би след около месец, но преди това определено ще има други видеа в този канал. Да, последвайте ме в Twitch, геймери! Peace out, хора! И ако сте се карали напоследък с някой, поканете го да хапнете по едно дюнерче, да си стиснете ръцете и може па и по някоя фалафелчи да хапнете. Кой знае, айде, peace out отново, до следващия път. Чао, чао!